хиляди благодарности на приемната майка. Благодаря. Хиляди благодарности към Центъра за социално подпомагане. Смисъл такъв, че са много грижовни, много заинтересовани. Често правим срещи с тях. Интересуват се постоянно от децата и от нашето положение. Помагат ни с каквото могат, доколкото са им силите. Благодаря на тия хора. Нека все така да бъдат добри, отзивчиви. Нека Бог да ги благослови, също така и отдела за крила за децата. Много са добри, много съм доволна от Наталия Лукова и нейните подчинени. Също така са добри, до сега пета година работа с тях, доволна съм от тях и най-вече за вниманието и за това, че виждам, че с цяло сърце се интересуват от децата, които са в приемните родители. Това мога да кажа. Отново благодаря. От какво имате нужда? За зимата как мислите да се отоплявате тук? Ами за зимата по принцип ние сме на твърдо гориво. Нали у нас паричките са така, смисъл горе-долу достатъчни. Не много, защото аз например гледам три деца, които са големи. И се нуждаят от... гледам две момчета и едно момиче. Значи те трябва да са в отделни стаи, трябва да се палят всички естествено на три места. И така, но все пак се справяме по някакъв си начин. Се справяме. И така, с каквото могат ни помагат от центъра, но най-вече благодаря за това, че постоянно, значи ако да не кажа, че е всеки ден, но на два дни са при нас да ни попитат от какво имаме нужда, как са децата и аз много им благодаря. Също така искам да кажа на всички приемни семейства, че ако човек няма отворено сърце към децата и да има така едно дълго търпение към децата, просто да не се захваща никой. Затова, защото не става въпрос. Не мога да кажа, че сега от цяло глава има много кандидати за приемни семейства. Ги мотивират тех парите, нали, за плащането, но то и без това не може. Но става въпрос, защото не само парите трябва да ни интересуват, трябва да имаме състрадание към тия деца, трябва да им обръщаме внимание, трябва да сме дълго търпеливи, милостиви към тях и да разберем, че те просто не са виновни, че се намират в такова положение. В приемния родител го разбирам така, че или го имаш и той идва отвътре, или го нямаш. И пак ще се повторя относно парите. Парите не трябва да ни интересуват действително. Те са средства, от които трябва да се обслужват деца, да ги гледаме, но най-вече трябва да имаме състрадание към дечиците. Отворени сърца. Това е. Милостиви, отворени сърца към децата. Добре, благодаря много. Аз също ви благодаря.